Нека заедно разгледаме невероятната трансформация на Дакота Джонсън, след като разкри кои са всъщност нейните цветове. От странна и дори леко грозна, Дакота се превърна в прелъстителна и изключително красива. Русата коса в топъл нюанс караше кожата на лицето й да изглежда бледа, дори сива, докато кистенявата коса в студен нюанс придаде дълбочина и елегантност на излъчването й. Златото не хармонира с оцветяването й, както и топлите и прекалено ярките цветове. Чисто черното и чисто бялото изобщо не трябва да присъстват в палитрата й. Среброто допълва естественият студен подтон на кожата й. Това подчертава класическата красота на Дакота. Студените цветове допълват деликатните й черти и засилват усещането на загадъчност и елегантност, характерни за мекото лято. Да, тя продължава да използва черното и бялото, но върху прозрачни и деликатни материи, които омекотяват въздействието на тези иначе ярки цветове. Аз съм Йоана, професионален личен стилист. И ако искаш и ти да разкриеш красотата си, като откриеш твоите цветове или да подариш това на любима твоя жена, можеш да запазиш индивидуален цветови анализ в лични.